Здравейте на всички и добре дошли в канала на Anycom M. Аз съм Радослав и днес ще ви покажа как да направите дома си да изглежда по-луксозен в 8 лесни трика. Започваме с цветовете на боята. Избирайки неутрална цветова палитра и боядисвайки стените в нюанси на бялото, ще създадете по-луксозно и просторно усещане. Топлите нюанси на бяло, например, са отличен избор за стените, а чистото бяло е перфектно за врати и корнизи. Трик номер 2. Декорация на обзавеждането. Когато става въпрос за декориране на интериора, не е нужно да сте интериорен дизайнер, за да получите впечатляващи резултати. Просто винаги, декорирайки, следвайте правилото на трите деко обекта. То гласи, че е най-добре да групирате декоративните обекти в групи по 3. Използвайте предмети с различни размери, форми, текстури. Това придава динамика и дълбочина на вашето пространство. Трик номер 3. Посудата. Един лесен начин да създадете премиум усещане у вашите гости е да използвате съвпадащи чинии и прибори. Не ви трябват от онези скъпите комплекти с по 113 ножа и 17 златни лъжички, просто поддържайте една линия. Ако имате разноцветни и различни по големина чинии, те по-скоро ще изглеждат хаотично. Използвайте едноцветни чинии за по-елегантен вид. За по-формални поводи аз лично предпочитам черни такива. Трик номер 4. Подреждане на мебелите. Правилното подреждане на мебелите създава усещане за организираност и лукс. Избягвайте да поставяте мебели директно до стените и създайте фокусни точки. Например, центрирайте дивана в хола и добавете столове за разговори около него, вместо да го избутвате въгъла на помещението. Трик номер 5. Аромати. Ароматът е от изключителна важност за премиум усещането у дома. Използвайте ароматни свещи или ароматизатори, за да създадете уютна атмосфера. Моите любими аромати винаги съдържат дървесни акценти. Трик номер 6. Хавлии. Белите хавлии добавят елегантност във вашата баня. С тях банята ви ще изглежда по-организирана, независимо дали са на рафт или са закачени. Ако имате много разноцветни хавлии, те по-скоро биха изглеждали хаотично. Сменете ги с бели хавлии за по-елегантен вид. Кремави и пастелни цветове също са много добър вариант. Трик номер 7. Лампи. Лампите играят ключова роля в създаването на уютна и луксозна обстановка. За по-хай-енд усещане у дома, използвайте настолни и стенни лампи като допълнение към основното осветление. Те ще добавят топлина и уют в дома ви. Трик номер 8. Организация. Организацията е от съществено значение за елегантния вид на дома. Пренаредете продуктите си в стилни контейнери, буркани, кутийки, всякакви други органайзери. Просто, моля ви, поддържайте вашите повърхности чисти и подредени, като използвате красиви контейнери за съхранение. Благодаря, че гледахте. Надявам се тези съвети да ви помогнат да подобрите усещането у дома. Не забравяйте, че в описанието ще откриете линкове към страхотни предложения за всеки един трик, който споменах. Очаквайте подобни теми все по-често. Затова, ако ви хареса видеото, не забравяйте да се абонирате за канала и да го харесате. Чао, чао! До скоро!